Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи, слава Тебе, Отче Святи и Праведни, слава Тебе, Души Святи, благодариме Ти, че ни събра и тази вечерна молитва. Погледи на нас милостиво през кръвта на Исус, Отче Святи и Праведни, и прости ни всеки грах, неправди и беззаконие, ние сме човеки, немощни, слаби, всеки ден грешим, с устни, с мисли, с поведение, бъди милостив към нас, Господи, и молиме Те, бъди милостив към нашите ближни, роднини, плът, по плът, по дух. Молиме Те за тежко болните, молиме Те, ето сега се обадила сестра Розалия, техния дом има проблем с тия бесове, които атакуват нейната дъщеря. Ние Те молиме, Души Святи, да откриеш причината, да бъде премахната тая причина, да бъде очистен този дом, да бъде очистена дъщеря и Кристина. Господи, от този нечестивец, който я разиграва и я мъчи, мир дай в дома и Господи, спаси се за тия души, спаси се за този нещастен дом, Господи, тая нещастна фамилия. Господи, помилвай ги, толкова време са мъчени. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за брат Васко и цели го. Молиме Те, Господи, за сестра Ваня, която е катастрофирала и сега отново майки се обади, има проблеми. И цели, помилвай я, Господи, смили се за нея. Милост за тежко болните, милост за Николай, Господи, сега се обади и майка му. Отново се е върнал към цигарите и наркотиците. Господи, срещни го, изобличи го, беше тръгнал добре, сега се връща обратно. Господи, помилвай и други такива, които са се отклонили от църквата Ти, отклонили са от пътя, от истината и живота и са тръгнали там в пътя на смъртта. Господи, молиме Те, освободи ги, развържи ги, цери ги. Сине Давидов, молиме Те, освети и благослови това наше събрание. Ние вярваме, че това място е Дом Божий и тук се събират Твои чада. Молят се, извършват се богослужения. Ние Те молиме да осветиш това място и да бронираш това място от врага и от негови служители. Молиме Те да парализираш всяка дейност на магиосници, за окултисти и други слуги на лукавия, да нямат достъп до Твоите чада, до домовете им, Господи. Молиме Те да парализираш дейността на ония, които умишлено увреждат с разни нови психотронни оръжия. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, и наказвай ги оготревено. Защити църквата си, защити народа ни. Опази народа ни от природни бедствия, опази и България от войни, от нападения, външни, вътрешни врагове. Благослови управниците, мъдрост им дай. Говори им директно чрез Святия Дух. Ти ръководиш и царе, управници, ти поставяш царе, ти сваляш царе. Моля Те, Господи, дай на нас със кротост и смирение да стоим пред Теб, да ходим, да работим справедливо, да обичаме милосърдни дела и Ти казваш, че ще погледнеш на нас и ще ни помилваш и ще ни благословиш и затова се молиме сега. Погледни на нас, помилвай ни, благослови ни и благослови всички наши роднини, малки и големи, децата и внуците на Твоите деца. Благослови, опази от този свят. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти. Бъди с нас в това наше малко събрание. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе, Души Святи, и Ти ръководи това събрание. Амин. Значи за Николай, ей, кълбой, напушка и цели обаче да спрега. Абе, за Русалия трябва да се моля повече. Това е причина, като там вече поставя това дом. Това е на тежко ли сега? Може ли, като не може да се това място. Ама сядай тук, бе. Да се помолите, да има още. За това място е една факла. Браво, да, тук, там, ако
когато каза да бъда брониран срещу враговете, те вижда ни броните. Значи бронира, не сме за себе прощава. Така, вести.
весел ден, надявам се всеки един от нас, кой е живял, но има едно условие да го опазим това весел ден до край. Защото ето виждам сега Николай, освободи го Господ от цигари, алкохол, започна, тръгна на църква, купи си и лека пола на цеска. Николай и сега е казал на баща си, връщам се към наркотиците и цигари. Има свободна воля. Други се връщат към други грехове и казва ми, той Господ. Един път спасен, завинаги спасен. Това е лъжа. Още една ли? Аз си спомням това. Ден ни, за да отстоим до край, трябва наистина най-последния си час, тогава ще разберем какво е станало. Това блаженно дело, за което хората не искат да отребат, и за тях е ужас. Последния час. Добре, казвайте друг. Паш, где на 8-8. 8-8, има сила ли? Чудо твое на мощь, как раз.
Свети на шеста глава. Евангелие от Марка, глава 7. Оттам той излезе и дойде в отечеството си, а учениците му го следваха. Като настана събота, той захвана да получава в синагогата и мнозина, които слушаха с учудване, говориха, откъде у него това? Каква е тая мъдрост, която му е дадена, че се вършат такива чудеса чрез ръцете му? Не е ли той дърводелницът Мариния син, брат на Якова, Йосия, Юда и Симона? И не са ли тук между нас сестрите му? И падаха в съблазън поради него. А Исус им казваше: пророк не бива без почит, освен в отечеството си, между сродниците у дома си. И не можеше да направи там никакво чудо, само и цари болни, малцина болни и цари, като възложи ръце върху им. И се чудеше на неверието им. И ходеше по околните села и получаваше. Като повика 12-те начена да ги разпраща по двама и им даде власт над нечистите духове. И им заповяда нищо да не взимат за попът, освен една тояга. Ни турба, ни хляб, ни пари в пояс. Но да се обуват в прости обуща и да не обличат две дрехи. И речи: ако някога влезете в къща, оставайте в нея, докато си отидете оттам. И ако някой не ви приеме, нито ви послушат, като излизате оттам, търсете праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на Содом и Гомора в съдния ден, отколкото на оня град. Те тръгнаха и проповядваха покаяни. Изгонваха много бесове и мнозина бяха помазани селей и ги изцеляваха. Изгонваха много бесове и мнозина болни, помазвани с елей, помазваха с елей и ги изцеляваха. Цар Ирод чул за Исуса, понеже името му стана известно, и казваше: Йоан Кръстител е възкръснал от мъртвите, та затова стават чудеса чрез него. Други казваха: това е Илия, а други пророки, или като един от пророците. А Ирод като чул, каза: това е Йоан, когато аз обезглавих, той е възкръснал от мъртвите. Защото сам Ирод бе проводил да хванат Йоана и го свържат в тъмница, заради Иродиада, жена на брата му Филипа, понеже се бе оженил за нея. Защото Йоан говореше на Ирода: не ти е позволено да водиш братовата си жена. А Иродиада го мразеше и искаше да го убие, ала не можеше. Защото Ирод се страхуваше от Йоана, като знаеше, че той е мъж праведен и свят. И го пазеше много работи, вършеше от послушание към него и с приятност го слушаше. И като дойде сгоден ден, когато
Ирод по случай рождения си ден даваше гоставка на своите велможи, воеводи и старейшини галилейски, дъщерята Иродиадина влезе, игра на Ирода и на сътрапезниците му. Царят каза на девойката: «Искай от мене каквото искаш и ще ти дам. И заклей се, каквото и да поиска от мене ще ти дам, дори и половината от царството». А тя излезе и попита майка си какво да иска. Тя отговори: главата на Йоанна Кръстителя. И този час влезе бързешком при цара, поиска и рече: «Искам още сега да ми дадеш на блюдо главата на Йоанна Кръстителя». Царът се натъжи, но заради клетвата и сътрапезниците си не иска да й откаже. И веднага като изпрати оръженосец, царят заповяда да донесат главата му. И той отиде, отсече му главата, тъмницата, и я донесе на блюдо, та я даде на девойката и девойката я даде на майка. Учениците му като чуха, дойдоха и дигнаха тялото му, та го погребаха. И събраха се апостолите при Исуса и те му разказаха всичко, какво са извършили и на що са се получавали. Той им каза: «Дойдете сами в отделено място и си починете малко, защото мнозина дохождаха и отхождаха, тъй че и да ядат нямаха кога. И отидоха скоро в отделено място на саме». То тук от 30 стих, то глава е доста голяма, 56 стих. Така, може да седнем. Исус отива в Назарет, Галилея, да проповядва. И проповядва, и хората се чудят, че го знаят, нали, че те така знаят, че е сина на Йосиф. Не е ли той е сина на Йосиф? Но ние знаме, че той не е сина на Йосиф, защото Йосиф не му е биологичен баща. Той не му е биологичен баща, обаче той се е грижал за него като настойник. И той го е уважавал и го е почитал като баща. Откъде у него тия сили? И като коментираха така, обаче не вярваха в него. Те говореха: ето, виждате ли, прави чудеса, стават чудеса, но не вярваха. И много християни виждат с очите си чудеса и пак не вярват. Те си мислят, че ето, на мене са ми казали добри приятели от евангелските църкви: ти си екстрасенс. Е, това са ми го казали, ти си екстрасенс. Абе, не съм бе, Господ и царява, не съм и царял човек болен от хрема, това съм го казвал. Господ ги царява. Румен Николов също. Никой не ти е дал право на тебе да изцеляваш. Дори да си завършил медицина и да имаш диплома завършено медицинско образование, нямаш право да изцеляваш болни, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването. Кой ти позволи? Викам, не съм изцелил човек от хрема. Кой ги изцелява? Бог. Няма Бог. Ей, ще видиш, като затвориш очи, няма ли Бог. Кой ги изцелява? Бог ги изцелява. Какво за нас е поучението? Където нема вяра, не могат да стават тези големи изцеления. То става чрез вяра. Не става чрез да опитаме. Ами и да опитаме. Може да стане, може да не стане. Нема да стане. Трябва да повярваш, че Исус е Син Божий. Трябва да повярваш, че Той има власт. Той има власт над цялата сила на врага, над болестите. И даде тая власт на апостол. И даде им власт да изгонват бесове. И затова много хора гонят бесове, ама не става. Защо? Защото не им е дадена власт. Те четат разни книги там от
братята американци, това ще направят, онова, викат, крещат, заповядам, заповядаш, ама нищо не става. Нали? Има условия. Ако се смирите, ако започне да слушате моите заповеди, изпълнявате моите наредби, ще заповядам на поглъщателите и на тия, които ви измъчват и ви тормозат, да ви напуснат и да дойдат да ви се поклонят и да ви се умилкват. Обаче има някои сестри, които... Аз заповядах на поглъщателите. Не, заповядал си на поглъщателите, но не имаш власт да си. Нямаш власт. Първо. И второ, не си се оправила живота. Не си се смирила, не слушаш Божите заповеди, не искаш да изпълняваш Божите наредби, а заповядаш. Заповядам. В събота бехме в една сестра и тя заповядва, Бог да ѝ изпрати $1,000,000. Господ, заповядвам, вика, на кой заповядваш, бе, момиче? На кой заповядваш? А това е учение, което се пръска сега в България. Много хора са заквасени от тая лъжа. Не може, Господ е казал нещо друго. Какво е казал? С труд и пот да си изкараш прехраната. А не да заповядаш, прати ми Господи, $1,000,000. С труд, с пот и тук трябва да си изкараш прехраната. Това е заповед. И трудеха ли са апостолите ми? Трудеха се. Апостол Павел правеха палатки, за да може да си изкарат прехраната. А те беха апостоли. Сега апостолите не се трудат. Нали, такива, такава. Те се трудят на авоните да проповядват, нали, да говорят и това им е труда. И той им се заплаща. Но ние не казваме, че не трябва да им се заплаща на свещеници, на проповедници, те това си изкарат прехраната, имат семейства. Но обърнете внимание, че тук казва даде им власт. Иначе не се получава. Без тая власт може да викаме, да крещим и нищо не става. И затова уния, които са повярвали, ние говорихме вече в този въпрос за Марка 16 глава от 16 стих надолу, за съжаление миналия понеделник Панчо, не той е Панчо, Панталей, говорихме, заедно си тръгнахме, Бойка беше с нас и казва, слушах по телевизията, че тия стихове са прибавени към Библията от гърците. Кои гърци? Не може. Ма то пише Библията, вика, че са прибавени. Ма не пише нищо, бе. Не пише нищо. И в събота ние говорихме по този въпрос, нали, че тия неща работят. Ето, първата, 16 стих е, а повярвалите ще ги следнат тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. И то се повтаря тук. Даде им власт да изгонват бесове. Нечисти духове, да. И даде им власт над нечистите духове. Да ги изгонват. И ние сме свидетели как се покоряват. Не винаги, защото някой път има неща, които трябва човека да очисти от дома си. Да очисти от дома си. Ето казвам ви, това може някой да се съблазнат от това нещо, но аз имах едно видение. Молиме се за един брат, че той крие нещо в един плик и аз чувам глас. Изхвърли от дома си той диктатор Сталин. И му казвам на Кирчо и той казва ми, дома има не само един портрет на този диктатор, а цял албум. Как се е родил, майка му, баща му. И ние се молим и няма да има резултат. Защо? Защото Господ не иска да ги държите тия идоли в домовете. Защото това са идоли. Това са идоли. Но друг път ще говорим за идолите. Защото много хора казват, иконите са идоли. Не са идоли. Те не заместват Бога. И затова запомнете само това. Онова нещо, което ви
отклонява от Бога и замества Бога, той е идол. Онова нещо, което ви приближава до Бога, то не е идол, то те приближава при Бога. Така е, защото е имало в Холандия или Белгия преди средните векове някои учители, че са казали, че Библията е идол и почва да говорят Библия. Теди, какво ставаме? Не бой се. И така апостолите се завърнаха и казаха, че им се покоряват бесовете, радостни, щастливи. И тук има едно нещо, което и ние не изпълняваме. Който дом влеземе, трябва да кажем мир на този дом и там да оставаме. Ако отидеме, примерно, в някое село, ако обаче някой не ни приемат, да кажем, или не ни послушат, да излеземе оттам, да отърсим праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Само че на друго место трябва да го прочетем 11 стих. Сега ще видим къде е това. Матея 10 глава 14 стих. Ще видим какво допълва Матея 14 стих. Точно па там отварям. Сега видим. Матея 10 глава. Ами същото е. Ако пък някой не ви приеме и не послуша думите ви, като излизате от къщата или от оня град, отърсете праха от нозете си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на земята Содомска и Гоморска в съдния ден, ако в... отколкото в оня град. Правиме ли го това? Не го правим. Не си отърсваме пръха от краката, от дрехите, а се препираме някой път, като не ни приемат, почваме да им обясняваме, да доказваме. И тук казахме няколко случаи за Бойка, за една страст, една и каза, и аз ви казах един случай, нали, че когато им говорим за Бога, те скачат и са готови да ни набият. А ние трябва да си изтупаме краката и да кажем и праха, който е полепнал от краката, не оставаме. Но преди да стане изгонването и царяването на болните, те тръгнаха и проповядваха покаяние. Покаяние, думата покаяние означава промяна. Метанона е на гръцки. Трябва да се променим. Как да се промени? Който е крал да спре да краде, който е лъгал да спре да лъжи, който е вършил други безобразия да ги спре. Това иска Господ от нас. Това е покаяние. Вие знаете, че когато станаха промените преди 17 години ли? 27. На кога минаха 27 години? Промяна по всички такива площади. Промяна. Каква промяна искахме? Промяна. Ти да следеш, аз да седна. Такава промяна. А каква промяна трябва на този народ? Промяна, покаяние. Проповядваха покаяние, покайте се. И изгонваха много бесове и мнозина болни, като ги помазаха с елей, ги изцеляваха. Те се изцеляваха. По-надолу ние четеме за
Това, че мнозина от хората са мислили, че е възкръснал Йоан Кръстител, когато Ирод го обезглави. И така и самия Ирод е вярвал. Други са казвали, че е някой от другите пророци или самия, той е просто пророк. И днеска мюсюлманите казват, че Исус е просто един пророк. Това, което са казвали юдеи, той е само пророк. Обаче в Йоанна четем, че който няма сина, няма и отца. Нали, нека да чуят мюсюлманите, ония мюсюлмани, които казват, ние вярваме само в Аллах, не вярваме в Исус, че е син Божий, защото Аллах няма жена. Така си вярват мюсюлманите, но тук пише, че ако не приемат Исус за син Божий, нямат и Аллах. Нямат го. Те си мислят, че го имат. И може ли тия, които се взривяват, сега са в Манчестър, са взривили, да имат Аллах? Аллах желая ли тия деца и тия старци и тия хора да загинат? Не желая. За съжаление, много хора проповядват, че Аллах не е Бог. А това не е вярно. Аллах е Бога на Моисей. Мохамед го е вземал Стария Завет от Моисей. На еврейски Бог е Ел, а на арабски е Ал. Но като го членуваш, като го членуват, става Аллах. А като се членува на еврейски, става Елохим. Елохим. И затова тия проповедници, които го е Аллах, и некои даже хулят Аллах, и псуват Аллах, и ще издадат шамари. И те си ги изядаха тия във Франция. Не може да се кури, не може. И освен това, как вие ще отидете преди мюсюлманин и ще почне да хулите Аллах и ще искате той да ви изслуша и да повярва? Нема да ви изслуша. Ето на Димчо отива в Родопите да си купи храб там и пита един, ти мюсюлманин ли си или си християнин? Аз съм вика мюсюлманин. Ако сега почна да ти говоря, да се откажеш от Аллах и да станеш християнин, какво трябва да направиш? Не трябва да ти отрежа главата. Това е. Това е. И сега, извинявам се, че го казвам, ама тежко чили, но там говори за исляма и казва, това никъде не го пише в Библията. Пише го в Библията. Стария Завет го пише. Ако брат ти, сестра ти, баща ти, майка ти, обичната ти жена дойде и ти говори да се откажеш от Бога и да отидеш на клъч на друг Бог, да не го пожали ръката ти, ти пръв трябва да хвърлиш камък върху него. Пише ли го? Пише го. Защо трябва да говорим, че не го пише? Пише го в Библията. Но това е Стария Завет. Новия Завет е точно друго, точно обратното. Ако някой ти говори такъв, трябва да го обичаш и да се моли за него и да му помоли да се оттърси от лъжливото учение, от лъжливото проповядване. А как ще стане това, ако ти го мразиш? Ако мразиш един човек, колко е да му обича, да му говори, че го обичаш, той чувства, че ти го мразиш. Това е лъжа. Един пастир на времето ми каза, брат Петър, аз много те обичам. Аз си помислих в себе си, не му казах. Обичаш ме толкова, точно толкова, колкото Саул обича Давид. Това го чувствам. Той ще чуди как да ме спане и каза такова и много ме обича. Много ме обича и ми обясняваме, викна в канцеларията да ми обяснява, че дарбите, виденията били само за апостолите, че било само за едно време. Виденията били за едно време. Не са за едно време, за сега. За всяко време. За всяко време. Тая Библия е вечна. Тая Библия е вечна. Дали, брат Христо питаше за закона. Закона е вечен. Заповедта на Исус е вечна. Тя не се отменя. Нали, каквото е казал, Исус не може да го отмени. Край. Край. Постановленията обаче не са вечни. Постановленията, които са за принасене на жертви, нали, които те са отменени, защото е принесен един
спас завинаги една жертва и тая жертвата на Божия агнец. И оттам вече нема нужда от жертви. И какво стана с Ирод и с Иоанн? Никога не давайте такива обещания с клетва. Никога не го правете. Защото ще пострадате, ако не изпълните клетвата. Синко, не давай прибързан оброк и не се кълни, защото ще разгневиш Божия ангел. Ако не изпълниш клетвата, ето аз съм свидетел за едно семейство, дойдоха дъщеря им от град Елена, кожата и се напуква и кърви и страшни болки. И лекуват я някакви дерматолози и казват, не може, всичко опитаха, не става. И накрая лекарите казали, абе това заболяване ние знаем, че го лекуват бабите. Пребаят нещо там и оздравяват бабите. Търсете некъде. Обаче те чули, нали, за нас дойдоха. Викам нещо да не сте обещали. Обещах, викам, да дам 1000 лева за ремонта на покрива на православната църква. Даде ли? Не ги даде, защото пастирът каза, че православните не са в пълната истина, да ги дадеш тук в православната църква. И ги дадох в православната църква. Ама ти, моля? Дал ги е не в православната, а другата. Дал ги е в 50-та. Мисля, че е 50-та, не знам, бойки 50-та. А сега викам, какво да правим? Ти отиде в православната църква и обеща, нали? Да. Ще ви дам 1000 лева за покрив. И не си ги дал. Ама аз ги давах там. Ама там си ги дал, ама ти там си обещал. И сега колко пари даваш за детето на, за лекарство за месец? Около 700 лева на месец. Той ми изчисли там колко пари дава. И след това отишъл, дал 1000 лева в православната църква, и детето се оправи. И един ден аз тук на паметник Левски минавах, оттам и едно момиче. Здравей! Викам, здрасти, ама не те познавам, коя си ти? Ами аз съм Милена от Елена. Милена от Елена. Сетих се. Какво стана с заболяване? Няма проблем, жива съм, студентка съм, хода сега на Бачо Киро. Един Бог да те благослови. Не давайте прибързан оброк. Не давайте, не се кълнете. А това са номера на дявола. За съжаление, милите сестри имат този опит, нали, аз не имам този опит, но мъжо, обичаш ли ме? Обичам. Ако ми обичаш, трябва да ми се закълнеш, че ще изпълниш едно мое желание. И мъжът глупав каже, заклевам се и после като го не го изпълни, шамара му е сигурно. Сега брат Христо не е доволен с тази дума шамара, но наказанието му е сигурно, като не го изпълни. Затова не давайте и не се кълнете. Заклевам се и ще изпълни обещанието. А това са хитрости лукави. И така, цар Ирод събра бойводи, началници, старейшини по случай празника му и тая Иродиада, дъщеря й игра угодимо и той много се впечатли от нейните подскачаници там и от нейните игри, което и днеска много хора се удушевяват. Искай каквото искаш, дори половината от царството, заклевам ти се, заклевам ти се, че ще ти го дам. И тя отиде, посъветва се с майка си, дай ми главата на Йоан Кръстител. И той се натъжи. Натъжи се, защото той уважаваше, въпреки че Йоан Кръстител го изобличи. Кой стих беше това, брат Петър? Моля? Кой стих е това? Не сега.
Кой стих? Това, което иска от майка си или? Да. Така. И тя излезе и попита майка си, какво да искам? Тя отговори, главата на Йоанна Кръстителя. Това е 24 стих. И този час влезе бързешком при царя, поиска и рече, искам още сега да ми донесеш на блюдо главата на Йоанна Кръстителя. Царя се натъжи. Но заради клетвата и за трапезниците не иска да ѝ откаже. Кое евангелие връща? Ти какво четеш, защото е различно там сигурно малко. Да. Я го прочети по протестантския превод. Важен е факта. Тя може по друг начин да е написан. И то е ясно. Дъщерята Иродиадина влезе и играе угоди на Ирод и на сътрапезниците му царят каза на девойката, иска от мене каквото искаш, ще ти дам. И заклей се, каквото и да поискаш, от мене ще ти дам дори и половината от царство. Заклей се. Какво да кажем за такъв глупав цар? Едно момиче се кълчи там пред него и толкова му угодил, че той се преласнал, толкова му угодил на цара. И има някаква песен, нали, във Варна я слушахме я пеят, аз ще танцувам пред престола на Бога. И тя си въобраза, че танцува като Иродиада. Дали ще танцува там пред престола на Бога? Дали ще, който е в неугасим огън. Дали ще танцува по същия начин, както танцува на, там на предамвона? И така, така стана. И за съжаление, в събота отварям там една книга. Иван Кръстител беше много смутен във вярата си. Как така Господ не го опази, ми го арестуваха и така на Йоан Кръстител. Некъв американец пише разни глупости, викам, изгори тази книга, това не е верно. Е как? Еми те и така. Исус казва за Йоан Кръстител, че е най-големия пророк, роден от жена. Няма по-голем пророк, ни Еремия, ни Езекиил, ни никой. Йоан Кръстител е най-големия пророк и той не знае, какво има да му се случи? Ми той знае, Господ му е показвал, какво има да му се случи. И има един Главчев, той па написал една книга, че му се явил пророк Илия и му казал. И Йоан Кръстител допусна много голема грешка. Той не трябваше да изобличава Ирод. И нямаше Ирод да му отреже главата. Да не каже истина. А какво трябваше да каже? Да каже, ми няма проблеми, нищо, че... Защо? Няма право да води жената на брат си. Жената на брат му е негова сестра по плът. Защото жената на брат му, когато се оженила за брат му, са станали една плът. Брат му и той са една плът. И той се жени за сестра си се. Все едно се жени за сестра си. Немаш право. Така е в закона. Обаче, той не го е послушал и кой го е намразил, ами самата жена, която върши този грах. И се жени. Имаше в казармата едно момче, започна така отчаяно, обърква се там, командира го пита, бе, нещо да не имаш дома, някакви проблеми, баща ти, майка ти, здрави ли се, имаш ли някакви, имам, вика, големи проблеми. Абе, какви сте проблемите? Ами, като отидах отпуска, жената на брат ми ме съблазни, вика, и сега аз като си отида отпуска, тя ме чака, мъжа, брат ми е на работа и ще се побъркам. И тя започва да идва в поделението, да го търси. И командира на поделението казал, като дойде, доведи я при мене. И не знам какво я говорил командира, но тогава тя не се мерна в поделението.
Какво е казал, не знам. И Сашко се оправи, вика, откъсна се от мен. Ето, какво означава това? Прави секс с сестра. Това означава. Това е балдъзът. Аз съм свидетел на един такъв случай. Един дякон от 50-та църква се разболя от рак. И каза, мисля, че е болен от рак, защото е изнаверил на жена си с балдъзата си. И аз отивам в болницата с Панчо, ходихме в другия Панталей, да дежурим там. Той 10 часа, аз 12 часа там или при него и му помагахме и се молехме заедно с него и се разменяхме. И му казвам това, не му казвам точно по откровението, му казвам, брате, изповядай греха си. Апостол Яков каза, изповядайте греховете си един на друг, за да оздравеете. Голяма сила му има молитвата на праведния. Но ти, ако криеш греха си, няма да имаш успех, защото така от друго место пък апостол Иоанн казва, ако некой извършил смъртен грех, не казвам да се молиш за него. Няма да има ефект. А това, което е извършил смъртен грех, трябва да изповяда греха. Ако не го изповядаш, няма да бъдеш изцелен. Абе, беги от тук, вика, те православните си изповядат. Ние евангелистите не си изповядат. Абе, изповядай греха си, за да оздравееш, бе, човек. Вика, аз отворих Библията и ми се падна. Ето, подновявам силите ти като на орел. Не ме е кандарлица. И отворил Библията и му се паднал. Подновявам силите ти като на орел. И ще бъде и царят. Отивам другата вечер, неговото легло заслано, нема го и там болните, те бяха 4 души в една стая. Вашия приятел с нощи почина. След като заявил, казвам се, подновил го това силите. Отидете. Отидете. И после тая балдъзата му се разболя също и тя изповядала греха си на мъжа си. И казала, бъджанака ти, нали бъджанака се казва, за весит. И тя и днеска е жива. И днеска е жива. Изповядаш греха си и Господ те освобождава. Какво те не направи? Еми, трябва да се унижиш малко. Защото има друго слово, което казва, който крие престъплението си, няма да има успех. Няма да прави каквото си иска, няма да. Господ не го ли види? Затова такива родствени грехове докарват много големи проклятия. И когато чуха, че е обезглавен Йоан, учениците му дойдоха, дигнаха тялото му и го погребаха. Тогава апостолите, има един обаче момент, когато апостол Йоан ги прати при Исус. Апостол Йоан ги прати при Исус да го питат, ти ли си Месията или друг да чака. И аз съм чувал, че някои евреи, които са колебаяли сега, дали да приемат Исус, дали да се молили, ти ли си Месията или друг да чакам? И някои тълкователи казват, това е изкушението на Йоан. Йоан се усъмнил, че Исус не е Божия агнец. Но това е фалшиво тълкование и не е верно. А Йоан, това е една негова такава дипломатична постъпка, без да им каза, той е Месията, защото той го каза. Ето Божия агнец, който носи греховете на света. Той чу, той е мой възлюблен син, в който е моето благоволение. Не го слушайте, той го чу. Нали? Освен това, имайте предвид, че Йоан Кръстител и Исус са първи братовчери. Те се познават от деца. И той знае кой е Исус.
А Исус знае кой е Йоан. И когато те отидаха при него, Йоан ни прати, нали, ти ли си, и той им не каза, аз съм. Той им каза. Идете, кажете на Йоан. Бесове изгонвам, такива болни, царявам и мъртви възкресявам. Е, кой може да възкресява мъртви? Бог и Сина му. Мъртви възкресявам. За да може след смъртта на Йоан тия негови ученици да станат Христови ученици. И то точно така е станало. Йоановите ученици след това стават Христови ученици. От 70-те и те също Господ ги праща двама по двама. Брат Христо замина. И тогава, като се събраха при Исуса, те му разказаха всичко и какво са извършили и нащо са получавали хората, като ги е пратил той, нали, какво се е случило, как бесове са напуснали болните, болни са били изцерявани и това ще видим в Лука 9.10. Какво пак там е казано. Апостолите, като се завърнаха, разказаха на Исуса какво са извършили и той като ги взе, отдалечи се в уединено място на самия един град, наречен Бетсаида. Но народа тръгна по него. И така Исус ги отдели и им каза: отдалечете се в отделено място, защото мнозина дохождаха, отхождаха, тъй че даже нямахте време и да ядете и да си отдъхнете и си починете. И така до тук сме, сега трябва да се молиме, аз имам някаква... Ако има обаче въпроси, от който да е характер за смъртта на Йоан Кръстител, или трябваше ли, не трябваше ли да изобличава Ирод, не може да не трябва да изобличава, защото Господ, мой Бог му е казал, иди изобличи Ирод. Нямаш право да водиш братвата си и жена. И затова някои хора се молят и казват: дай ми дарба на пророчество. И дарбата на пророчество ти каже Господ, иди изобличиш президента на България за един после или министър-председател. И тогава ще питам къде ще отиде с тази дарба. Защото хората си мислят дарба на пророчество значи да кажеш утре дали ще вали дъжд или ще бъде хубаво времето. Не става просто за такава дарба. Ще се молиме за една сестра Катя, има тумър в главата. Се молиме за Валентина. Тая сестра има материални проблеми, много е закъсала, защото е повярвала на учението за просперитета. Раздавала, сеяла, сеяла, сеяла и до там е стигнала, че няма какво да яде, няма хлеб. И е вярвала на тая лъжа, нали? Даваш 100 лева и чакаш 1000. Ама кон за кокошка, не става. Такъв пазарлък с Бога не става. И сега няма какво да яде. Ама викам, е натрупала половин стая като тая бойка,
пълна с книги за финансовия просперитет. Еми да вземе да ги продаде, може и да си плаща. И накрая Димчо се разроби там и намери една толкова голям лист, с толкова големи букви написани. И там пише 1 милион долара. И отдолу пише, пускам тоя лист да мине през Вселената и 1 милион долара да дойдат при мен. Но ние говорихме по пътя, брат ми разказа за гледале един диск, как един мисионер в Африка с един много, много такава луксозна кола, отива там, казва на хората, ето, идвайте, сейте, и уния сиромаси в Африка, каквото има, всичко му дават там и той да чипа и да го рема. И не се бойте, Бог сега ще ви изпрати всичко. Ще ви изпрати. Нема такова нещо. Верно е, има обещание, който се щедро ще жъне. Обаче може, Господ не иска да си дадеш последния залък. Залък и да си мисли, че това е бинго там, нали? И че познаеш. Нема да стане. Освен това, даването трябва да става така, че да, това, което е от сърцето ти и да дойде с умиление към милост, към това, който е гладен, който е без да очакваш да ти се върне. Така казва Господ. А не ще дадеш, па Господ ще даде. Нема да стане. Той е Торонто, Блесинг, ако имате такива книги, направо ги изгорете. Защото това ви носи проклетия, това е лъжливо учение. Извинявайте, да видим някой може да е много добро. Ало. Ало, здравейте, удобно ли не да звънна по-късно? Ще сигурата обада, няма че си при обада на вечерта, обаче аз не ще бях там. Ами не, не е удобно сега, защото в момента се молим за Бога. Там не, към 9:30 там некъде да обадем. Ами ще се молиме за този човек Петър. Те се обадили на Илийката в Правец, значи болен е от рак на простатата. И жена му ли е, дъщеря му ли е, се обажда, иска да... Те живеят 77-ми блок, ние 78-ми. Да се видиме и да поговориме, ако повярва Господ е мощен да го изцери. Другите, за които ще се молиме, е Валентина, тази, за която ви казах. Господ е освободил, той е лъжлив. За това лъжливо учение, за просперитет. Нема какво да яде и чака да дойдат милионите. Да се паща на работа и това е. Също така се молиме за Ваня от Балчик. Това са пастърките, които катастрофираха. Обади се майка и плаче по телефона. Нали, те правиха операция на ширак на дебелото черво и древо сега пак се е появил. А тя катастрофира. Майка и казва, аз бех колата, трета жена. Това са три пастърки. Добрич, не Вълчик, в Добрич, които мисля, че ги обучава Тим Корнет. И те точно това проповядват, финансовия просперитет. И самите, и трите са пастирки, което писанието не разрешава на жените. Тая също Валентина и тя заквасена от същата верес. И казва, нема мъжки пол, нема женски пол, обаче има заповед, която Димчо я пита, ти сега мъж ли си? Можеш ли да бъдеш мъж? Аз мога ли да бъда жена и да раждам? Мъжете мога ли да раждам? Но не мога. Абе има мъжки, има женски пол, нема на небето, нема мъжки женски пол. А там са като ангели. Нали същите неща фарисеите го изпитваха. Един се ожени за един, па после се ожени за втори, па седми, за кой ще бъде съпруга и в небето.
Заблуждавате се, не знаете нито писанията, нито Божията воля. Защото на небето не се женат, нито за мъж отиват. Аз са като ангели, които пребъдват на небето. Като ангели. И сега тия пастирки, тая жена, карала колата и майка й казва, както си караше колата, некои бутна ръката, тя завърте кормилото, влезна в насрещното, ударила един челен удар се е получил и един турски гражданин е умрал на место. Тя го ударила точно, като е климнала, той е точно от тази страна. И вие какво да правим сега? Какво да правим? Не може да бъдете пастирки. Отказвайте се от тази лъжа. И още ние път майката се обажда, а след това ние пътуваме и се обажда мъжа на другата пастирка. Мария Миндев. Тя е име пък главен пастир. Главен женски пастир. И той се обажда по телефона и казва: разведохме се. И когато се разведохме, апартамента, който имахме в София, по-голяма част от парите ги е дал нейния баща. И аз пред съда казах, нямам никакви претенции. Никакви. Ни за апартамент, ни за обзавеждане, нищо, нямам никакъв. Такова и се развежда. Обаче тя иска да отиде, той ми го разказва, нали, да учи за пастирка в Съединените щати. Но когато подава молба, американците отговарят, че тя не може да бъде пастирка, защото е разведена и няма да я приемат в библейското училище. И тогава тя го вика, прави се на плаче, иска да се върне, разкаива се и отново отиват и се женят. Втори път. Отива в Америка, завършва библейското училище, идва и без той да знае, а той е такъв пътува тираджия, и отива нещо за някакъв документ там в съвета и го питат. Адрес, семейно положение, той казва женен. Обаче на компютъра нали, показва разведен. Той казва, не бе, бех разведен, а после пак събрахме се и се ожених. Ама тя му казва там, чиновник. Ама втори път сте се развели. Е как втори път бе, аз не знам. Еми, не знаем. Как се ги развели втори път? Какви са тия съди и какви са тия адвокати, които без да знае мъжа или без да знае жената ги развеждат? Какво е това? Нема го брат Христо да каже какво е. Възможно е. Ами, направи да си го. И сега тя му се обаждала по телефона и казва, имам претенции за твоя апартамент. А той е ходил 5-6 години, като не знам колко, нали, да не излъжа на доста време. Аз поне само 3-4 години пътува по Европа. Тираджия. Събрал си е пари, купил си едно апартаментче с негови пари и тя сега има претенции за парите. А е разведена, втори. Независимо от предишния апартамент. Предишния той нито иска, нито иска. Той не баща. Да. Е, сега и човека казва, Димитър, молете се да я вразуми Господ тая жена, защото не знам къде ще се събуди. Тая е главна пастирка. Тя е главната пастирка на жените в Добри. Мария носи името на Дева Мария, но за съжаление това е. Да се молиме за сестра Калинка от Балчик, за съпруга й, някакво нападение има това човек, за сина й и семейството на сина й, за дъщеря и семейството на дъщеря й. Ние се видяхме във Варна, всички дойдоха, поканиха ни в един апартамент, искрено се покаяха. Изповядаха се и такова помазание имаше върху тия хора. И те повярваха, Господ ги освободи, всичко добре, но свекървата на дъщеря е магиосница. И се занимава и ги натоварва и какво става там не знам. Но има и друга причина. Сега, аз като им казах да чирчу за албума на другаря Сталин,
И така, ми вика моя син, си носи другара Сталин във вътрешния джоб. Ма за какво му е, бе? Носи си Сталин. И е християнин и се е покаял и не знам кой сега. Ма за какво ти е, бе? За какво ти е? Ами кажи му да го изфърли. Ние ще се молим, за тия хора. Кажи за нещо и си едно домаги. Едно видение за Калинка. Моля? За Калинка едно видение. Кажи, кажи. За тази Калинка от Вълчинка. Да. Един иглянник, знаете, едно време, където като възламничка такова, да, където се слагат игли. Да. Целият покрайща розова възламничка, покрайщата с карфици, които имат главички, така е, едри главички. Да, едно време ще гърка. Ами ще го покажа, она я прави маги, тя боде. Те това правят. Бодат си. Това още минали. Да, те го правят, това за да, и ги, да ги нараняват и да... Нали, тая се казва будомагия. А не каква... Индийска ли, каква и хората, които им правят такива маги, чувстват болки, атаки, пронизвания по крака, по ръце, по глава. Но Господ пази, затова трябва да се пазиме. А пък един руски монах казва, че от опит, нали от опит, ония, които казват, ние говорихме сега записани молитви, щехме да говориме, които казват, символа на гара, сутрин, като събуда и вечер, когато си легат, Господ ги пази от магиота. Алилуя! Слава Богу! Слава на Бог! Казва го от опит. Руснаците го практикуват. Нали? Правете го и се не бойте. Посвещение. Ей, Господ, да се молиме за тия. А тия хора много мили, много искрени. И сега тая жена, тая магьосница, кой ги върти там, не знам кой иска. Така, ще се молим и за брат Васко, той е в Англия, да се молим и за Владимир е пред нас, да се молим и за Цветелина също, да се молим и за Симеон. Какво стана с Симеон? Симеон, цялото да е много да се молиме за покаяние, да, добре. Да се молиме за Йордан и семейството му. Да се молиме за Емилия, Кристина, Николай и Теменушка. Те идват тук понякога. Сега ги няма. Това са две момичета болни от шизофрения. Кажи, сестра Елена. За Николай на сестра Цветанка. Тя че се... Кой? За Николай на сестра Цветанка, тя че се била обадила. Да, да, обади ми се, да. За Николай на Марта, но... Николай на Марта за Димитър. Николай на Марта трябва да свърли тия сатанински книги там. Това има някакви игри, сатанински. Димчо му казал и свърли тия бокуци тук, за да се оправи. Никога не ме не ги свърли. И Марта казва, еми Димчо много го наскърби. Вината е на Димчо. Вината е на Димчо, защото го е наскърбил. Да. Ама има много хора, които казват, някаква книга или нека такова, какво значение имам? Това е идол. Това му е идол там. Той гледа някакви игри, в които Сатана се бори, Сатана е победител и не знам какво представлява. И така се молим за тия хора. Също така за Петя на Теменушката и ги нема, сигурно пътуват за Варна. Това момиче да повярва. Като няма да стане и царен без да вярва. Не може. Не става. Насила не може. Философства. За Кристина на Розалия, някой сега предложи да се молиме. Още малко хора. Още четири имена да кажа. Може да, да е малко трудно. Да. Млади хора. Лиана,
Велислава, Теодора и Йордан. Яна, Велислава, Теодора. Да, за защита от нападение. А, защита от нападение. И да се молиме за Димчо и неговите колеги. Има някаква жена там, която постоянно ги клепе на... набира точки, вика те, че ни клепе всеки ден, търси начин да ни клепе на началниците. И преди имаше такива хора и началника, и молихме за началника да се опомни, да види какво работа ти, какво работи тя. Тя нищо не работи, само ги клепе, дебне ги и клепе. И понеже били откраднати някакви неща, той ги вика, те ги казва, Димчо му казва, съмняваш ли, че ние сме? Не. Аз знам, че вие сте християни и няма да откраднете. Но вие, защо не видяхте кой ги открадна, за да дойдете да ми кажете? Ама ние не може да не сме пазачи тук. Трябва да бъдете пазачи. Християните трябва да бъдете пазачи. Аз имам доверие на вас. А сега, и то, дето ги клепеше, той го изгони. Един друг там падел някакъв предмет срещу Димчо, шефа и негово изгони. И сега тая, ние не има се може да изгони, но да я вразуми Господ. Вика всеки народ и всеки ден ни клепе. Това ви казвам, защото с мене се случи също така, на време. Викаме директора, казваше се Зегов. Той беше изпратен от Централния комитет на партията в завода нещо да поправи работи. И ми извика, там ми казва, Петре, а ви има двама лъжи патриоти в твой участък. Абе всеки ден идват, тук се клепат, вики говорят против тебе. Ама всеки Божи ден идват, вики говорят против тебе. Аз слизам долу. И гледам, твоите хора работят, ти работиш, а те двамата се мали по цигар. Минавам уж случайно. И няколко пъти ги видим. Кажи ми сега какво да ги накажа. А викам, те си наказани, какво ще ги наказваш? Не мога да ти кажа, викам. Не мога да ги кажи им да не идват, те си и толкова, какво се разправяште. И той дойде с брат Сехме. И казвам. Тук в участъка на Петър Велев има двама лъже патриоти. И идват и всеки ден говорят против бригадира. Още един път дойдат ли, ще ги свърне от завода. И така стана. Така че аз му вярвам на Димчо. Защото със мен се е случило. Идват и клепат, не клепат, а лъжат. Петър Велев не работи. Ало. Представи е фокус на 19-ти, за всички ти ще бъдат на изпит на 19-ти. Не може, сега се прекъсвам, защото се молим, не може. На 19-ти внучката ще има изпит. И 20-ти. И 20-ти точно. А, 19-ти и 20-ти. И се молите да станат внучките, директорки да станат на доценти, да станат професори. И после като станат доценти и професори, ги няма в църквата. Разбирате ли какво става? Доценти и професори и после ги няма в църквата. Защо? Еми там в църквата само прости хора, бабички, да те са доценти, те са професори. Да се молиме да стане професор, да стане доцент. Сестра ми иска да каже. Да се за децата, да. А, за децата. Бог да привлича децата ни. Амин. Добре, за Тошко се молим, Господ да го благослови, да го помилва, да го пази, за Руми и за всички деца. Аз мога ли да кажа нещо? Кажи ли ли? Брат Пешо, да се помолим за брата Сен, който има тумор в гърлото. И не иска да го оперират. Да го подкрепим в молитва Господ да извърши чудо за прославата. Чудо да извърши Господ. Той да го оперира. Да не го оперират лекарите, а Бог да го оперира.
и да извърши чудо за прослава на името. Добре, добре, се моли. Асен. Се молиме за Теодор. Абе, аз си мисля, че тия щитовидни жлези дойдоха от... Кой каза? От Чернобил. Масово явление, особено с жените от Чернобил. Сега, то ще говорих с Васко. Той е на същото мнение и казва... Хората, които имат такъв проблем, трябва да ядат орехи. Нали? Орехи има йодни, повеща. И много са доказали там някакъв витамин B17, витамин B18, витамин B19. Лекуват раковите образования на щитовидните жлеза и други неща, но медицината не ги употребява. Просто им е забранено на лекари. Защото фармацевтичните гиганти трябва да печелят по 200 милиона долара на година от лекарства. 200 милиарда, милион. 200 милиарда! Хазната на Съветския съюз има 150 милиарда. А тия печелят по 200 милиарда и затова не ги забранили се ги, лекарите не смеят да ги изписват. Страх ги е, че могат да ги уволнат. А нали той казва, сега доколко е такова, да се ядат такива. Ядкъв кайси. Какво? Ядкъв кайси е богата на B17. Да се ядат от костилките на диви кайси или на кайси най-малко. Колкото са по-горчиви, повече витамин B19 има в те. 18 и 19. А, 17. И? Глухарче. И глухарче. Немците си правят салата и се едат германците глухарче. А не, ама горчиво е. И защото е горчиво, затова има същия витамин. Бери глухарче и аз. А ние се молиме, но и тия неща. Защото масово в целия свят нали, има бум на ракови образование в цяла Европа и това е Чернобил, а не само Чернобил, знаете там, че и в Япония. Да, обаче има и една, аз имах едно откровение, че в Русия е гръмнала още една. Да, Белгород. Имало е още една, която никой не знае. Всичко са покрили. Те и за тая случайно се разпраса. А за тая не е вика случайно. Ама нещо от друго искам да ви кажа, че нали, мина такъв облак, земята е радиоактивна и това, което аз знам, всички трактористи и механизатори в долу Камарци измреха млади и зелени. Защото те ореха земята, дигаше се прах, той е прах го готът и стронция вътре в тех и те си заминат. Млади хора си заминаха трактористи. И затова не се притеснявайте, че не работите земята, защото като ходите по нея, тя е осеяна отгоре с стронци. Казаха 60 години, не, 30 години, половина разправ, 60 години, край вече нема. Ама има други радиоактивни. Профилактично нема проблеми, е горчиви, само нищо, то горчиво, то е по-полезно. Кажи, братя. Извинявам се, но понеже стана въпрос за това амителин и витамин B, кой беше в тия горчиви ядки, знам, че има в тях и цианид, затова да се внимава. В кайсиянид? Какво има? Цианид.
Те са различни сортове. Различни сортове. Едното е кайсия, а другото е по-тумбести постилки, зацалки, които са злочиви много. Те са с цианид. Които са зарзалки. Да. А кайсиите, защото ви сега на мен личната лекарка ми каза, кайси, чупи и аз повещам. А то за мен беше за кали. И аз чупих, ядох известно време, промених си калия, беше на границата, калия е добре, няма проблем. И калия се оправи. Ягодите също калия. Ягодите яще, тия зърцата на ягоди също имат същия витамин и калия. Калия има разсушените фини сливи. Разсушените фини сливи. Да, и също, също. Добре. Приказката е пазете се от греха, бе. Точно. Е, това е главното. На първо място ти череши и са ясно, че си едно. Това ли са на Алина? Да, да. Божидар. И за Красимир, да се помоля, сестра Красимир от Левски. О, да, добре. На нея предстои така операция. Те им казват да не оперират, че е по-добре да не се оперират, че е опасно да виж излезно от обойката и малко на кантар нещата, дали да се прави операция, дали да не се оперират. Еми, добре. Друг, някой за кое да се моля? Аз да предложа това спешно. Кажи, Крушка. Има една жена Ирина, тя ходише на Бачо Киро, живее в 7-ми микрорайон в Люлин, обаче е налегло сега. Ирина се казва Параламова. Вдовица е, при нея има две жени, които се грижат, нейна племетничка, на сестра и дъщеря, ги е намерила да я гледа. И аз ходих да я видя от време на време, а обаче много е слаба, не се е храни. Казва, че има нещо на гърлото. Трудно гълта. И добре, се молим за Ирина. Тя вярваш да ходи на вас. Да, добре, няма проблем. Но вкъщи видях на една възглавница като лъчка. На една кутия. Казали? Казах и казвам, дай да ги изрежа с една ножица и ги хвърла в бутилка, защото тя не може. И тя не иска да ги махне. И не знам, жалко и за мен. Еми не иска, ама какво да правим? Не знам, за друго. Ние предупреждаваме. Тия неща ви вкарват проклятие. И щар. Петулъчката е на магиосницата и щар, жената на Нимрод. И тая петулъчка, и червена, и бела, и зелена, е символ на магии. И това се знае за тая петулъчка и я свалиха тук в партийния дом. Защо я свалиха? Нали няма значение? Кажи, защо я свалиха от партийния дом? А те много добре знаят защо. Обаче си стои в Кремъл, там си стоят петулъчки. Те може и да не знаят. Но ние ви предупреждаваме. Те служат съзнателно. Не е така. Да не знаят. Предупреждаваме ви с тия петулъчки и това е масово явление. Те се печатат навсекъде, младежите тук петулъчки, на гърба петулъчка и после олене какво става сме. Олене сме. Или други идоли. Защо? Некои тук Елвис Пресли, или някой друг идол, или Гунди, или това, те са идоли. Това са идоли, когато издигат човек. Една група дановисти ми казаха, когато се свали петолъчката, ало, тя пазише България, сега кой ще пази България? Сега я пази тая идола на, как се казва той? Символа на София. Символа на София пази сега атеистите, Бухала, защото първо е символ на... Тя е облечена в черни дрехи и това е символ на траур. В едната ръка държи венец. Погребален венец се слага на човек като умре.
в другата държи пари, някакви пари. С тия пари на времето са слагали тук на очите. Да плати на лодкара, който прекарва през реката. А и на лодкара, който ги прекарва да ги закара в Ада. И Бухала, който е символ на България на смъртта. Обаче той е символ на господин, как се казва? Чапканов. Не го приемаме. Нито християни, нито мюсюлмани, нито юдеи. Той е символ, си е символ на атеистите, да си го дондуркат, да му се радват. Ние го читаме за идол и не го признаваме. Да, това е паметника на Ленин преди това. Някъде наблизо беше. И да, там беше паметника. Е, верно беше, имаше един дачо. Минаваме по край паметника на Ленин. Брат Петре, има как да се обзрива това пламен на паметник. Нали ще му остане вика приятно на Господ. А викам, има и търпение, Господ ще го махне. О, не вярвам да го махне. Така ще го махне и това буклук там, на Чапкано. И съветския паметник на оръжието. Добре, не може, сестро, не може. Ние се молиме, е така се молиме за хора, молиме се за Николай, дяволите там на уважение. Не става, молиме се за Диляна, целия и стаяна, лепена с разни вампири и таласами. Отиваме там и викаме, но нема да стане. Майка и Христабела идва в събота, слага бележката тук. Унищожи. Тя се съгласи накрая, защото беше много зле. Закъсва, умира. Покъсахме ги, свалихме ги. Обаче тя има дипломна работа. Занимава се с тия филми, как се казват? Не документални, бе, как ще казва Тимо? Анимация. Има по анимация това дипломната работа, вика, може ли да я видим като половина, само дяволи, вампири и таласа. Абе, момиче, нема ли да нарисуваш ангели, цвечета, нещо, зайчета? Направете филм, наистина, да, анимация. Ма тия вампири, какво си ги нарисувал? Не ви пипайте. Еми, отиваме си. И сега майка се вържи. Ма брат Петре, ама молете се за нея, Господ да я помила. Еми да я помила, аз нямам нищо против, ама нема да стане. Нема да стане, когато вие, тя учи децата да верват на вампири и на таласами. Има, ето казвам ми, има, нали, не че съм поклонник на руската анимация, но техните филмчета има съдържание. Маша и Маша и Мечока, ама направено бе, защо с вампири ще учите децата и стало сами с дяволи? Дяволи. Но то се прави умишлено, че... Кажи бър. Трябва да се помолим за храносмятелната ни система, имам нещо Бог и обрема време. Томах. Злъчката е. Сърцата, а тук като боли отзад, боли ли? Отзад? Не. Черният дроб е добро състояние, обаче злъчката може да е и... Ами да се изправим, ако има друг някой. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме, че има тая възможност да събираме Твоето име. Благослови тия хора, които отвориха този салон, това място, благослови ги, употреби ги, благослови домовете им, чадата им. Господи, ние съжаляваме за всичко, с което Те оскърбяваме всеки ден. Молиме Те да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и да ни опазиш. Защото в последно време има много лъжепророци, много лъжеучители, Господи, които мамят Твоя народ и го лъжат. Помогни на Твоя народ да се събуди, да се свести и да не вярва на фалшификатори, но да вярва на Тебе, Исусе, и на Твоето вечно Слово.
Амин. Ние те молиме да мине сега от глава на глава, от сърце на сърце и да ни помилваш и да ни цариш. Молиме те, премахни главоболия и цари очи и цари уши. Благодариме ти за Валентина, че малко е прогледнала с дясното око. Ние те молим за пълно изцеление. Да прогледне и да вижда и да си чете Божието Слово. Господи, ти изцеряваш и премахваш главоболия, ти изцеряваш и премахваш гърла, болни гърла. И особено те молиме за сестра Елия и за всички други сестри, които страдат от щитовидни жлези увеличени. Молиме те да ги нормализираш, да ги научиш какво да ядат, какво да пият. Но ние вярваме, Господи, че ти можеш свръхестествено да изцелиш всеки орган в човешкото тяло. Амин. Изцелиш титовидната жлеза на сестра Елия и на всички други сестри, които страдат от титовидни жлези. Амин. Молиме те, изцелявай бели дробове, черни дробове, изцелявай гастрити, колити, премахвай, Господи, тумори, туморни образования. Молиме ти, изцелявай кожни заболявания, изцелявай, Господи, гениталии. Молиме ти за този човек Петър. Изцели му, Господи, ето се обади някаква жена му ли е, дъщеря му ли е, Господи, когато отидем и се срещнем с него, ти подготви душата му да изповяда греховете си, да повярва от сърце и ти си мощен да го изцелиш. Ето както каза тук на апостолите, четахме и ти ги изпрати да благовестват така. И ние като отидеме в този дом да занесем благовестието, да говорим за покаяние и тогава ти ще придружиш благовестието ни с изцеление. Молиме те сега за Катя, Господи, стопи този тумор в главата й. Мощен и силен си, аз съм свидетел на изцелението на сестра Пенка. Тумора изчезна за 24 часа. Мощен и силен си да изцелиш и Катя. Молиме те за Валентина, освободи от тая лъжа за просперитета, защото е закъсала материално и промисли за храната й и за нуждите й, Господи. Амин. Молиме те за Ваня, катастрофиралата от Добрич. Освободи от тая лъжа, Господи, която те проповядват, че те трябва да бъдат пастирки, учителки и проповядват неща, които ти не си заповядал. Но те молиме да изцелиш, защото и предстои втора операция. Молиме те за телото, което ще бъде от, за убития човек, да покажеш милост към нея. Да покажеш и милост към тази втора операция, има проблем. Господи, молиме те за Калинка от Балчик, ето тия иглички, тази игленица показва, че тази зла жена, за която казаха, че е магиосница, се занимава с мърсоти и с магии, сигурно при вика духове и участва в водомагии, за да съсипе живота на съпруга и на дъщеря и на сина й. Да, ние те молиме да ги защитиш, да защитиш, Господи, Калинка, да защитиш съпруга й, да защитиш дъщеря й, зети внучетата й, да защитиш сина й, но той да вземе решение и да хвърли портрета на Сталин, който го носи от джоба си. Молиме те да му дадеш да разбере да не носи мъртъвци със себе си, а да вземе образа на живия възкръснал Господ. Молиме те за брат Васил, Господи, смили се за него, благослови го, помилвай го и цари го. Мир и радост дай в душата на Васил и на брат му. Господи, благослови баща му и майка му, благослови и сестра му, Господи. И ако залитат на някъде, ако има грах, изобличи ги. Молиме те за твоя рам Владимир, ето той е между нас, Господи. Смили се за Владо и помилвай го, Господи, очисти го от всяка неправда.
Болесни душе в името на Исус ти заповядам да пусти тялото на Владимир излез. Освободи го, освободи сърцето му, освободи мислите му, освободи тялото му, враже лукави. Сине Давидов, смили се за Владимир, слава да бъде на името ти. Милост за цветелина Господи и подари мирен и спокоен сън. Промисли за работа, Господи, молиме те и за малката бойка, благослови я, очисти, освети и премисли, промисли за работа и за нея. Господи, молиме те за Твоя раб Йордан, за съпругата му, за двете му дъщери и за този дом. Освети, очисти, освети този дом и благослови ги, укрепи здравето му. Укрепи краката му, ръцете му, говора му. Милост, Господи, за тая душа. Молиме те за Емилия и Кристина, Господи, две сестрички болни от шизофрения. Смили се за твоя дом, смили се, Господи, за Николай, смили се за Теменушка. Народа казва, болен ли си бил или болен ли си гледал. Много е тежко в твоя дом и за това те молиме. Влез в този дом, да настане мир и радост в този дом. Молиме те за Петя на сестра Теменушка, привлечи я към себе си всички сънища, видения, откровения. Са Твои, Господи, слава да бъде на името Ти. Привлечи я да повярва, за да отвори път към Теб за изцелението й и цели окото и крака й. Милост за Красимира, сестра Красимира в Левски ге, ту влиза в операция, ту излиза, ту иска да я оперира, ту не иска да я оперира. Господи, молиме те, каквото пречи, отстрани го, подари спасително покаяние, ако има неизповядани грехове. Да извика към те по цялото сърце и ти си мощен и силен да я изцериш. Милост за сестра Розалия и дъщеря и Кристина. Господи, влез в този дом. Молиме те, влез в този дом с Твоя мир и дай пълна победа и пълно изцеление. Милост за брат Димчо и неговите колеги. Господи, защити ги от тая доносница и вразуми и техния началник да не слуша доносници, но да ги защити и да ги опази. Молиме ти за брат му Красимир, пази го по пътищата и пази го от лоши приятели. Милост за сестра ми и за Тошко, Господи, пази го, помилвай го, милост за Румяна и за Мишо. Господи, смили се за тях. Господи, молиме те за Симеон, Исус е сине Давидов. Подари му спасително покаяние и дай пълна победа и пълно изцеление след тия две операции. Господи, смили се за Божидар и благослови него и дома му, благослови Ясен и дома му. Молиме те и за брат Росен, Господи, това момче иска да се ожени, не му върви, хубаво момче, завършил е образованието си, купил си е кола, но не може да си намери подходяща другарка, моля те да го срещнеш с най-подходящата за него. Амин, Господи. Ние не знаем каква е твоята воля, но ако е волята ти да създаде семейство, срещни го с подходяща другарка. Молиме те за Димитър, внука, сестра Гинка, Боже, смили се за това момче и помилвай го, развържи го, освободи го от всяко демонично нападение, от всяка вража сила и събери го с добри приятели. Господи, помилвай ни, милост за брат Иван, за неговата съпруга и за техния син Георги, освободи Георги от хазарта, да не си пръска парите, защото и Кирил освободи от хазарта, да не си дава парите на вятъра. Молиме ти сега за сестра Нина, предстои операция на окото. Ние те молиме, Господи, ти да хванеш ръцете на лекара и ти да извършиш тази операция, но аз вярвам, че ти можеш да я
оперираш преди да дойде денен на операцията на отпис. Сега ѝ оперирай, Господи, и цари очите ѝ. Смили се за нея, дай съвършено здраве на духа, душата и тялото ѝ. Молиме те за Емилия, молиме те за Лора, благослови ги, помилвай ги, промисли за бъдещето им, за живота им, за работата им. И ни сега, Господи, от глава на глава, помилвай и брат Тодор и неговите проблеми, дъщеря му, молиме те за Страстанка, за съпруга й, за дъщерите и за внуците й, пази ги, ръководи ги, Господи, слава Тебе. Молиме те, Господи, за Бойка и за децата й. Молиме те за малкия Теодор, благослови го да бъде жив и здрав. Молиме те, Господи, за тия дрехи, които ние не знаем какви са дрехите, но Ти знаеш, и стигаме ги пред Теб, които ги донесли странили. Господи, освети тези дрехи. Освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата. Господи, да се разпръснат всички нечестиви. Молиме Те, освети тези дрехи. Господи, слава Тебе. Молиме Те за Асен, на който предстои операция. Утрешния ден, доколкото разбираме, не знаеме кой е Той Асен, кой е, но Ти го знаеш. И затова Те молиме, Боже, операцията да бъде сполучлива и да няма никакви осложнения. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти. Молиме Те, Боже, за всеки един от нас, за домовете ни, за роднините ни. Прегледай ни на Твоя небесен скенер и изцери всичко това, което е в нарушение. Ти ни води, Ти ни ръководи, Господи, на силите. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за брат Иво, за баща му, за целия му дом и род. Молиме Те, Господи, за брат Колео и за синовете му и за съпругата му и за целия му дом. Слава Тебе за Кирчо и за целия му дом. Господи, благослови ни, помилвай ни. Слава Тебе. Милост, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за брат Христо, той си отиде. Бъди с него, ръководи го и пази го. Благослови и брат Панчо. Милост, Господи. Благослови, Господи, и този брат от Тетевен и църквата в Тетевен и там сестрите от Тетевен. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от друг свят, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата,
и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в духа и сянато, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да, може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядвани за слава Божия. За Николай на Марта. Разхожда се черно куче. Ами, разхожда дявола сам на там и ние се молим. За децата на България. Работят чистачките на една кола. Господ ви чисти децата от грехове. За тази момичето, което рисува вампирите в тъм и забита брадва. Брадва? Да. Брадвата стои до корена на дърветата и които не дават плод, потича. Когато се моли да мине от глава на глава и сърце на сърце, работи като факи. Зелено, жълто, червено. Трябва да внимаваме да е правилника на живота, да се пазим от греховете, за да може Господ да ни изцерява. Когато се моли за премахване на тумори, виждам носни кърпички, разноцветни, шарени, са наредени така една по друга, поне едно 5-6 кърпички. Не знам какво ще речем. Това виждам. Нали същото, очистваме кърпички на сълцето. На чистане. Очистете са от греховете и тогава нещата са прави. За пастирки, учители, леопард се разхожда. Ама не имате си играл това. Забранявам на жена да получава църква. Край, кой има на философ? За брат Васил се боли, ама не знам дали е този на тетка или друг Васил. Един вентилатор работи. Проветрава му си го. За Владимир. Чувам думите, върви народе, въдайте. Възроди се, Владимире. Така, да видим, че колегите му марширува войскова част. А, Господ ще ги защити. Ангелите са там. За този Йордан, който е баща на... На Цветелина. На Цветелина, да. А, не, не, бащата на Ясен, извинявай. Виждам един детски парен локомотив, такъв детска играчка, нали, има едни блокчета се продал и го виждам този черен парен локомотив. Така.
за Кирил, от пазар, който е хванат, виждам стар автомобил, двуместен от началото на 20 век. Не знам какво може да означава нещо. За брат Тодор Патриков и дъщеря му един кат на общърто. Да не се ли кръгнуч. За този Асен, който се молихме за, да, за операция, ако ме потърсите, ще ме намерите и като ме намерите, ще ви успокоя и ще ви изцеля. Да, мисля, че той знае за Бога, нали? Знаете, кога в църквата на братца Валери? За кой? На Валери, сина. И така, прекрасен брат, много добър. Ами Господа се смили от всеки. И от него. И за брат Христо облечен като пожарникар. Тие лъскавия шлем от вършата. Каска. И с пожарникарско облекло. Ти меча на друга. Като се молих на брат Петър за тази жена, дето има тумор в главата, как се казваше? Катя. Значи, айде бе, чай, че ми речем. Излезе ми. Конче, бяло конче, не голям кон, бяло, обаче все едно е вътре в коридора ли, нещо навътре в къщата. Не знам. Нито е в конюшна, като се едно в коридор, нещо такова. Дай Боже сила, Боже символ на сила, да е сила, Господ да може да повярва да се. За жената, където ще правят операция на окото, виждам един барабанист. Тупа-лупа, свири. Смисъл, не мога чу какво свири, ама барабанист някакъв. Тупа, не свири. Барабаниста не знам какво. Може да означава вестоносец, нали, преди да. Преди да се съобщава нещо, понякога с барабан се привлича внимание. Да се буди на народа. Да се буди на народа. Да се буди на народа. За Владимир, един човек обаче в списъл като контури, тъмен, и държи в ръката си едно листо, ама листо като такова много големо. Има не такива, не лапата ми, нещо от сорта на лапа, нещо такова, обаче в тъмно, като тъмна сянка държи едно листо, е така, викам бе мъж да държи листо, ай, не имам идея. Това не е палма, лонка. Не, листо като лапа, нали знаеш лапата, това е не такива големи листа, продълговати. И не знам за какво. Абе, да не се е фанал за нещо той, който го държи там някакво идолче и да не може да го раздържи го. Той е лапа. Ма не е точно лапата, ма такова листо. Да, такова листо. Такова листо прилича, такова е много лепо. Това да разчита. Да има такова нещо, да разчита, че еди какво си да прави, се прави. А да не разчита на Бога. И не знам за кой се молиха, не мога се сета. Значи, или за този човек с двете дъщери, да, за брат. Да. За брат Йордан беше, не съм много сигурен обаче. Един лъв, ама или брат Петре не мога се сета. Ама един лъв и като. Ау, само главата ми, като се зъби, аз усещам, че само плаши, разбираш? Да. Само плаши, не е. Няма нищо. Не, не, няма намерение. Някакво има ли? Някакво отроени. Ако няма да се изправим, не завършим. От буду магии загинаха 300 000 християни.
300 хиляди християни от Водомагин. Да, когато стана земетресението, загинаха 300 хиляди. А там се занимават с Водомагин. А, да, в тая. Преди години беше. Латинска Америка. Да. Те беха казали на посланника на щатите, че го унищи. Той се изсмял. Какво ще му унищи ви глупости това магии? Вика, ще те ликвидираме само за един месец. И го унищовиха и умра. Магиосниците в коя там република беха. И като ги тресна там, отидаха 300 хиляди и дойде една сестра и къде е това Бог, ето там са загинали. Ама знаеш, викам, кои са тия и какви са, ето са загинали. Знаеш ли какви са? Магиосници. Брат Петре, Боримира ми се обади и аз забравих да кажа. Кой? Боримира. Да? Че има световъртежи нещо и да, пред много е силно си се вие свят и ушите нещо е бучат. Молод. Да, шумът. Добре, ще помолим и за Боримира. Да, и аз имам подобни. И други хора се оплакват от световъртежи, от това е мена на кръвното. И ухото да се изследва нещо. И тя има високо кръвно. И аз имам такива проблеми. Господи, молим те за Боримира, за синовете и за рода и за Янко и неговите деца. Смили се за тях, помилвай ги, освободи ги от всяка клетва, от всяко проклятие. И цари, Господи, помилвай, а слава да бъде името ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата на Господ Исус Христос, Амин. В град София, България, Амин. И в целия свят, от сега и до века. Амин. Значи за Боримир виждаме една моторница, обаче така е изправена и се вижда как перката се върти. Перката на мотора отдъл се върти. Се върти, ама е във въздух. Боримир е в света, да се опомни, не може да се бъде.